Добър вечер! Тази нощ в Западна България вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще проникне хладен въздух. Облачността ще се увеличи и на места ще превали и прегърми. Утре над западната половина от страната ще е облачно, на места с слаби превалявания. Вятърът в Източна България ще е предимно умерен. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса. По-ниски ще бъдат в западните райони. Край морето ще има временни увеличения на облачността, но валежи не се очакват. Ще духа умерен източен вятър. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над източните части от Балканите и утре ще остане предимно слънчево. На много места в западните и централните райони обаче ще има валежи, като по Адриатическото крайбрежие те ще бъдат интензивни. Превалявания се очакват и в Австрия и Унгария. Да ще превалява и в по-голямата част от Норвегия и на места в Шотландия и Ирландия. Над Пиренейския полуостров и в западното Средиземноморие ще бъде слънчево и топло, докато над Южна Италия ще има валежи и гръмотевици. Понижение на температурите се очаква в страните от Централна Европа, Централното Средиземноморие и в по-голямата част от Балканите. У нас в сряда, в западната половина от страната, времето ще се задържи по-хладно и на отделни места ще превалява дъжд. Вятърът ще се усили. В четвъртък ще има повече слънчеви часове, но над югозападна България облачността ще е предимно значителна и на места пак ще превали. В петък превалявания отново ще има главно в югозападната половина от страната. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!